Доброто на всички, добре дошли на Петец с Зарко. Днес ще направим едно видео, което бях го направил преди 2 години. Видеото беше буквално как аз гледам в интернет или по-точно в Instagram постове на определени ресторанти и буквално отивах в ресторанта и поръчвах храната, която съм видял на снимката. Само че този път ще бъде от София, защото предишното видео беше от Бургас, тъй като тогава живеех в Бургас, сега живея в София. Избрал съм 3 заведения, които и трите за жалост, не, за мое щастие са сладки неща. Първото нещо е именно тази снимка. Това е буквално bubble tea, който bubble tea аз вече съм пробвал, но в Бургас. И беше просто отвър... Този път се надявам да имам поне опцията на някакви вкусове, а не да е някакво горчиво... Не знам, вкуса беше много. Ще отидем буквално да поръчаме тази снимка и се надявам да е... Прая ви! Значи казва се Вир... Вирто... Което ме навежда на мисълта, че аз всъщност не ви казах как стигнах до това място. Трябваше да вляза в чичко Google, да напиша Боба ти и София, да намеря адреса. Но това всъщност е доста лошо нещо да го направите. Защо? Кажете ми, колко често сте писали нещо в интернет, търсили сте го, намерили сте го и един час по-късно всичките реклами в интернет са именно на това нещо, което сте търсили. Чудите се как да го предотвратим това ли? С днешния спонсор Surfshark. Surfshark е приложение и браузър екстеншън, който ви помага да си смените вашата локация. Тоест, примерно вие търсите нещо в интернет от България, но не искате да знаете, че вашият IP адрес е от България, затова си променяте IP адреса и моменталически си променяте локацията, например, в Америка. По този начин няма как Google да базира вашите търсения и по този начин няма как да ви предлага определени неща, които вие сте търсили. Също така, Surfshark ви дава опцията да достигате до сайтове, които са забранени примерно в определената държава. Няма да забравя, Netflix преди доста години не беше активен в България. Как аз гледах Netflix? Като се направих имам Surfshark, затова и исках да работя с Surfshark, защото съм ги използвал дълго време. Друг пример. Колко често ви се е случило да теглите нещо от някой сайт и именно в този сайт да пише вашият IP адрес може да се види? Според мен всеки е теглил някакъв торент. Какво означава, когато някой може да види IP адрес? Означава номер 1, че може да бъдете хакнат. Означава, че някой може да намери вашата локация. И никой не го иска това. Затова идва отново Surfshark. Surfshark, когато си променяте локацията и IP адреса, по този начин първо няма как да намерят вас, второ вашият IP адрес не се вижда и трето, което смятам, че е най-важното, това, което сте теглили, няма как да бъде свързано към вас. Така че, доста добре. Но още по-добре е именно факта, че долу от линка в описанието може да изтеглите Surfshark с 83% намаление. По този начин подкрепите мен, подкрепите и Surfshark. Това е добра оферта, нали? Но още по-добра оферта е, че с моя линк ще получите 4 месеца екстра абонамент. Благодаря на Surfshark, че спонсориха това видео. Thank you Surfshark for sponsoring this video. И обратно към храните. Виртуозо милк? А, виртуозо милк ти. О, Боже Господи, това е пред мен. Да видите, има ли възможност да ми направите точно това? Може ли боровинка, но попинг? Благодаря. Как по принцип се пие? Студено без след, окей. Okay. Според мен изглежда точно като на снимката. Чакай, чакай, чакай! Хайде да го пробваш на едно инстаграмабъл място. Кой инстаграмабъл място? Къде сме? Надясно. Ясно е. Буквално сме на няколко метри от това място. Защо ме тихо пиша? Еми... О, майко мила. Конче, хелло! А, сега тук си надясно. Къде е тук? Сега веднага, веднага, веднага да. Мила. Не е ли тази? Откъде да знам? Къде, ето тук някъде ще паркираме. Да паркираме? Да. Ето тук можеш да паркираш. Ето тук паркирай някъде. Добре.
О, може ли да качи? Ето я! Ето това е твоето място! Тук ще пробваш за първи път бъбълти. Забравяйте на топчета. Млякото е по-вкусно от топчетата. По-добре, отколкото на снимките изглежда. Мега яко, човек. Ако трябва да дам оценка, за боба ти изглежда едно към едно с снимката. Даже бих казал, че изглежда по-хубаво на живо. 10 от 10. Номер 2. Вкус 9,1 от 10. Не знам, аз като малък много харесвах тия млекцата с деца прясно, не прясно мляко, ами такива млечни млекца с... Млечни млекца. Млечни млека с ягода. Много, много, много ги харесах. Едни мини ги даваха в предучилищната. Вкус 9,1, защото просто нямаше боровинка. Заради това. Цената, не знам цената колко е. Цената е 6 лева. 6 лева за 500 мл мисля, че това е. Не знам, бих казал, че заслужава си, да. Надявам се да мислим еднакво. Ще оставя тук вашата оценка. Следващото нещо, което си харесах, са именно тези, не знам как да ги нарека, бисквити ли са, еклири ли са, това са, с лимон пишето са. Но това го бях видял още лятото, промоцирано на стори, мисля, че бях го скриншотнал. И би трябвало някъде тук да е, да, и тук. Савин. Здравейте, търся точно ето това. Не го палите. Добре, тогава имате ли от круасаните? Може ли един от тези и едно... Буквално, аз не знаех, че има различни сърдините и всяко едно е различно за круасани или за еклири. А отделно тези лимоните били само за... Че не искаш, моля го отворя нещо. Да. Здрасти. Как се казваш? Ангел. Айде да го кусаш и да дадеш ревю. Благодаря. Го направя. Кажи... Да кажеш колко ти харесва. Ама няма да бъде подарение. За теб е. Аз ти го подарявам. Кажи само дали е хубаво. Хубаво. Хубаво е. Добре. Хайде лек ден. Хубав ден. Мога да те по-бързо за едно лекче. Нямам пари, човек. Ти му даваш храна, той човека не иска храна, да са пари. Това е тирамису. Да. Това е хубаво. Се опитам да намеря снимка, дали изглежда едно към едно. Но дори да не намеря снимка, изглежда много добре. Начо беше също хубаво. Как изглежда? 8 от 10. И то не е, защото не е 10 от 10, защото махаме две точки за това, че нямаше дори круасаните, които ти толкова много искаш да пробваме. Да. И няма... Това е еклеровото. Но, за вкус... 8 от 10. Последното цена... Цената... 15 лева за две такива. Да. Ами, защото лето е сигурно. Не знам дали се заслужава 7,50 за едно такова. 4 от 10. Нека видим и вие какво мислите. Надявам се да мислим еднакво. Следващото е... Това ли? Не. Добре, намирахме някакъв и друг. Добре, де, то се издавахме. Отиваме към Waffle House. Да. Виждал съм супер много реклами на тези. И знам, че други инфлуенсери ги рекламират и така нататък и винаги ми изглеждат супер, супер яките. На снимката са перфектни. Да. И така ли иначе харесваме Waffles, то отиваме да ги видим. Надявам се да са приблизително еднакви с снимката. Мисля, че... О, вау, това може да набува снима, няма значение. Мисля, че са и това там. Ами, всъщност е тук, а не там. Харесал съм една в вашия инстаграм. Ето тази. Добре. Има ли възможност да направим едно към едно? Да. Добре, окей. Okay. Само секунда. Значи баш едно към едно няма как. Нямаме френски макарон в момента с бомбон Ферео, бомбон. Добре, а тези имате ли? Да, не, те са само заявка. Тази Орелка?
Да, това ни е блекнуло. Ще може ли да направим? Да. Тази да. Добре, значи тази да. Всъщност видяхме, че има и една... една донат. Един донат. Една донат. Да, който е останал пред резервация. Да, който не е вече свободен за консумиране, не е резервиран. Да, и него ще вземем да ги пробвам, защото те бяха... Изглеждаха много добри, човек. На снимката, ама не знам... Да, това е проблема при мен, че аз въобще не съм видял, че с резервация. Пък то хората си пишат долу в кепшена. Както да е. Благодаря. Да, хубаво се. Много благодарим. Чао! Чао, чао! Изглежда едно към едно, като на снимката. Аз не знам как се яде това нещо. Първо трябва да си изядеш сладоледа. Има кокос. Наистина? И този шоколад е мега вкусен. Дай сладоледа е хубав, но аз в принцип не харесвам сладоледа. Това наистина е едно от някаква снимка. Бала на момичето, как се го направихме. Едно към едно е. Провинките шоколада са перфектни. Гофретата е също перфектна. 10 от 10. Маля, аз съм много хип. Това мисля, че е най-доброто от всички, човек. Йорито. Как изглежда? 10 от 10. Вкус. 9,5 от 10. Имам чувство, че просто... Някак се много малко е този кафевия шоколад. Това исках повече. И цената... 8,90. Справен заслужава, човек. Изглежда като снимката едно към едно, така че да. Имаме и донат. Аз забравя за доната. Доната изглежда просто. Като от филма. Не знам. И самия факт, че отгоре имаме... как се нарича това? Kinder Surprise? Да. Яйце. Яйцето. Вътре пълно с шоколад. Майко. Да. Как изглежда? 9 от 10. Вкус 9 от 10. Цена... Колко беше? 6. 6 лева. 8 от 10. Мисля, че това е най-доброто от всички днес. Просто как изглеждат. И не само, че изглеждат добре, ми са и вкусни. Тоест, двете най-добри неща. Това беше видеото. Напишете ми дали сте съгласни с мен спрямо моите оценки. Но ако сравнявам резултатите от Instagram, мисля, че мислим еднакво. Напишете ми, ако сте пробвали някои от продуктите. Продуктите, да. някои от храните. И също така искам да отбележа да е ясно, че нито едно от тези заведения не ми е платило. Просто аз съм видял техните реклами и съм отишъл да ги пробвам. Ако искате да си вземете здравословни неща, не толкова захарни изделия, може да използвате код RIFE5 и да се възползвате от 5% отстъпка. Има изключително важни неща, които може да си вземете, витамини, протеини. Аз се задъхах от всичките тези калории. Ако желаете, може да направим част 2. Напишете ми вашите предложения и няма значение дали са сладки или солени неща. На мен беше много голямо удоволствие да го направя това видео, защото просто така тестваме неща, които всъщност буквално са направени снимки и по този начин виждаме дали наистина са в реалния живот такива. И доста от заведенията, на които отидахме днес, смятам, че наистина не са зле. В смисъл, почти бяха на... Ето кой ми яде всичките неща. Но да, смятам... Не всички! Помогнете ми да стигнем до 100 000 абонати и до следващия петък. Peace!